историите, които разказват архивите за агентурното минало на един историк, фигурират имената на трима владетели – Кардам, Тервел, Телерик. Псевдоними, под които Божидар Димитров е работил за държавна сигурност. Разчитали са на него в културно-историческото разузнаване. През 73-та са го вербували с обяснението, че има направил впечатление за изпълнение на важни държавни задачи. Подписала декларация чрез дълбоко убеждение, че ще защитава родината си и комунистическата идея, в която вярва. Сред документите има оригинали на картончета, разписки за получени суми за командировки, хотел, костюм. Няма обаче доноси. Нашата работа беше от полза за България. Сигурно сте разбрали, че съм бил и много недисциплиниран, че не съм предал никой. И че от мене не е пострадал човек. Писал е за чужденци, които познава и българи, живеещи в чужбина, повечето свързани с научните среди. Биолог помолил го да напише предговор за книгата му за Черноморието, внучка на възрожденец, студент от Югославия, ругал политиката на Тито, студент от Сиера Леоне. Един от загадъчните моменти в биографията му започва от Франция, където трябвало да му съдействат за включването му в палеографската школа на Ватикана. След среща в кафене на Айфеловата кула в Париж разбрал, че ще се получи. Първоначално посетил Ватикана, за да предаде дарение от книги. По-късно имал за задача да установи стабилни връзки с ключови хора от библиотеката, да стигне до секретния фонд и да се запознае с документи за папската политика на Балканите от последните 150 години. Еми да правят аналоги с Дан Браун, ще им разказвам след време. Като дойде зимата и няма какво да правим много. Един агент във Ватикана, как се чувствахте тогава? Прекрасно. Между другото, те знаеха, че съм. Няма начин, няма историк, който да поръчва документи от 1 до 19 век. Документи и историците работят 2 века. Това беше друга епоха вече, епоха на либерализация на сътрудничество и т.н. Бях по-скоро като български посланник. Там факт е, че не ме изгониха, дори когато стана случай Антонов. Аз бях там и те искат да покажат, че за добрите българи са добре дошли в Ватикана. Едно от своеволията, които Божидар Димитров си е позволил, е да внесе книги на Солженицин и без да уведоми ръководителя си да ги раздаде на приятели. След което дори вдигнал скандал, че са го предали на МВР. Ръководителите му го оценяват като недисциплиниран. Това е причината Кардам да бъде изключен от сътрудническия апарат на Първо главно. По-късно обаче от апарата на Държавна сигурност решават, че в действията му не е имал вражеска умисъл, нито антипартийна насоченост, а само политическа неукрепналост и стремеж за оригиналност. Възстановяват го като агент Тервел, но конкретен резултат от действията му не са получили. На един от документите се вижда друго име, което е заменено с Тервел – Богдан. Работи е под псевдоним Телерик. Ако се съди по една бележка върху картончето от Второ главно с червена химикалка, може би забелязахте, пише, че е ограничен достъпа и датата е 94-та година. Това е като минимум едно сведение, че с този човек е контактувано и след 91-та година. Просто някой е забравил да ми отпише. Последната ми командировка, и до сега си спомням, беше април-май 90-та година.